Много добре знаем какво е да имаш бизнес. И никой да не знае за него. Имаш добър продукт, даваш всичко от себе си. Работиш по 12 часа на ден и пак тишина. А после виждаш как някой с по-слаб продукт прави много повече продажби. И си казваш, как така? Отговорът е прост. Маркетингът. Той прави разликата между никой не знае за мен и не смогвам с поръчките. Фейсбук реклами, таргетиран трафик, уебсайт, който продава. И да, ние не сме ефтини, но сме много добри. Ние от сайта ми БГ не просто ви правим сайт. Изграждаме маркетинг машина, която работи вместо вас. Естествено, и вие имате роля. Трябва да сте добри в това, което правите. А ние ще се погрижим светът да го разбере. Започнете с безплатна консултация. И нека видим как да направим бизнеса ви видим и печеливш.